Dobar večer, buenas noches. Dobar večer. Bienvenidos a todos a Peroto. Добре дошли на всички в Перото. Hoy organizamos el Instituto Cervantes, una actividad un tanto diferente a las habituales. Instituto Cervantes днес организира една малко по-различна инициатива. Es una difusión de literatura búlgara que se ha traducido en España. Това е разпространение на българска литература, която е преведена на испански език. Pero yo, al menos como director del Cervantes de Sofía, defiendo que las relaciones culturales son de ida y vuelta. Смятам аз като директор на Институт Сервантес, че културните отношения са отиване и връщане и обратното. Con lo cual también es parte de nuestro trabajo en lo que podamos difundir la cultura búlgara mirando hacia España o hacia el mundo hispano. Така че наша работа е също да разпространяваме българската литература с поглед към Испания и към испаноязичния свят. Y además la causa es importante, es un día casi yo quiero que de fiesta para todos. Всъщност мисля, че това е една много важна кауза и това е ден за празнуване между всички нас. Господинов ya tuvo una obra traducida y publicada en España. Георги Господинов вече е имал едно произведение, което е преведено и публикувано в Испания. Con un recorrido complicado en la distribución. Но с малко сложно разпространение. Y ahora lo que tenemos es una novela física de la tristeza traducida, editada y distribuida en todas las librerías de España. Сега какво имаме? Един роман, който е преведен и добре разпространен във всички книжарници в Испания. Y además dentro de poco en las librerías de los países hispanohablantes. И много скоро тя ще бъде и в книжарниците на испаноязичните страни. Solo me queda dar las gracias a Георги Господинов por estar aquí con nosotros, indudablemente. Остава да благодаря на Георги Господинов, че е тук с нас. A María Butová, la traductora, por haberse desplazado desde Madrid. Разбира се, на преводача на романа Мария Бутова, която дойде от Мадрид за представяне. Con ella, la editorial Fulgencio Pimentel, que es la que ha editado el libro. С нея и на издателството Fulgencio Pimentel, което издаде книгата. A Teodora Tsankova de la Asociación de Traductores. Разбира се, на Теодора Цанкова, която е днес с нас от Съюза на преводачите в България. Лилиана Табакова, испанista и representante del Departamento de Estudios Hispánicos y Lusófonos de la Universidad de Sofía. Лилиана Табакова, испанист от Софийския университет. Y siempre la relación y la colaboración de Яна Генова, que no sé dónde está, de la Casa del Traductor. И разбира се, на Яна Генова да благодаря от Къща за литература и превод. И como no, Нева Мицева, primera traductora de Георги Господинов. Преводачка на Георги Господинов, Нева Мичева, която е също с нас. И por último, muchas gracias al Centro Nacional del Libro de Bulgaria. Joseph, muchas gracias. Por la colaboración. Благодарим на Перото. Y anunciarles que en el mes de marzo, la última semana, organizaremos una semana de las letras en español y en búlgaro. Искаме така малко предварително да съобщим, че последната седмица на март en ще организираме в това пространство тук, в Перото, седмица на българската и испанската литература. Donde pondremos en común, compartiremos temas entre escritores españoles y escritores búlgaros. Ще обсъждаме важни литературни теми между български и испански автори. Muchas gracias a todos y feliz Navidad. Благодарим на всички и щастливи коледни празници. Добър вечер. Днес направих едно малко странно откритие. 1878 година е направен първият превод от български на испански в едно списание в Испания, наричано Испански кои Американско просвещение, където е преведен химна Шуми Марица, като под заглавието патриотичен химн на възстаналите българи през 1876 година. Тоест, тази година всъщност ние празнуваме 130 години от първия български превод на испански език. За съжаление, след това се е превеждало хаотично, без някаква така строга политика, доста
неща са преведени в България от български преводачи. Това е всъщност традицията, която ние продължаваме. Мен ме представиха като преподавател от катедрата по португалистика и испанистика, но искам да кажа, че всички тук, двете млади дами също принадлежат към тази катедра, макар вече да са завършили. Тоест от 57 години съществува испанистиката в България и повечето книги, които се превеждат от български на испански, за съжаление се правят от не носители на езика, но пък за щастие много често те са качествени, какъвто е този случай. И аз не искам да губя повече време, защото съм убедена, че всеки от вас има въпроси към Георги и към Мария. Затова ще помоля просто Теди, която направи един така преглед на книгата на испански, да каже няколко думи и ще продължим с един непосредствен разговор. Благодаря. Аз бих искала първо да поздравя Мария за превода, защото първо това е голяма смелост да превеждаш на език, който не е твой роден език. И е прекрасно събитие за нашата литература. Това искрено се зарадвах, когато излезе романа на испански, беше защото да знам, че ще има удоволствието да говоря по този повод тук. Друго, има много, много хубави неща, свързани с това издание. Мисля, че той излезе някъде около средата на септември, превода на испански. То е прекрасно, може да го видите с твърди корици, с повече страници, отколкото е самото българско издание. И е превод съвместно, тя Мария ще ни каже, ме ми е много интересно, дали е съвместен превод или е превод редактиран от Андрес Барба. Андрес Барба е испански писател и сам преводач от английски, което е прекрасно. И прекрасно е, че защото всеки, вие знаете или може и да не знаете, но всеки преводач има нужда от един втори поглед и когато този поглед е толкова професионален и толкова компетентен и е с отношение към текста, Андрес Барба, освен това е бил в България, така че той е неясно с нашите тукашни контексти, поне до някъде. Това е прекрасно, че и той е ангажиран в това издание. Изданието, книгата е представена в Мадрид и в Сеговия. Ще ни кажат нататъка повече за това автор и преводачката. Аз успях да прегледам доста отзиви, които са излезли от септември до сега. Имаше може би 7-8 десетина критически отзиви. Всички са критически, обаче са всъщност много положителни и говорят за това, че такъв роман не се е появявал. Свързват го с автори, които на испанската публика са много познати и това не са не и такива балкански автори, които някак хората са склонни да ги слагат по-встрани. Напротив, все пак автори от ранга на Джулиан Барнс, на Жорж Перек, на Маркес дори. Което е на Борхес, т.е. как без Борхес, когато говорим за лабиринти, когато говорим за минотаври. Така че Георг Господинов е прекрасна компания. Така че, да, значи излязоха много, много положителни критически отзиви, при това те са и много, като говорим за един толкова кратък период от септември до сега. Различни книжарници и книжни издания препоръчват романа. Имаше и едно прекрасно интервю на Георги Господинов в Ел Културал, което после мисля, че се появи преведено в Deutsche Welle и може би и още някъде другаде. В Литературен вестник цялост, да, което е чудесно. И така че започва една така пълна със събития ранна рецепция на този роман. Има интересни неща около това. Аз да спомена, може би любопитното, че едно от заглавията гласи литературният Стоичков. Това, ако не е друго, поне привлича вниманието. Значи, заглавието може да е сензационно, обаче самата рецензия не беше по никакъв начин повърхностна. Напротив, беше един прекрасен, сериозен текст за романа. И другото, само ще го загадна, по-нататък може да стане въпрос за това, ако ви е интересно. Понеже българските автори изобщо така
тези на по, да кажем, периферните култури. Като цяло, винаги има едно и такова чудене как ще бъде възприета книгата от подобен автор. Дали тя ще бъде някак дръпната в разни ъгли, не толкова често посещавани на световната литература, дали ще бъде приета като екзотична или не. Аз много се радвам, че рецепцията, поне до момента, говори за Зогев Господинов като европейски автор. Това е и моята лична убеденост, но се радвам, че това го чета в огромна част от текстовете, които четох в испанската преса. И че разбира се, че това как това е един български роман, той е свързан с български контексти, с нашите 70-те, 80-те и така нататък, това има значение, това е отбелязвано. Говорим за българска тъга и тази тъга е различна от различни други тъги, но в същото време винаги така се продължава линията, че тази тъга всъщност тя се простира и нататък, тя става европейска, тя става и световна. Това, което се случва с героите на физика на тъгата, всъщност се случва с всеки един от нас, независимо дали сме в България, в Испания или някъде другаде. Мисля, че толкова като начало има много интересни неща да чуем и от автори и от преводача. Аз ще си позволя само... Чувам ли се, да. Ще си позволя само да представя преводачката Мария Вутова, която освен, че е завършила испанска филология, както вече казах, е доктор по антропология. Направила едно изключително ценностно изследване на индианските култури в поречието на река Амазонка, на място, Ориноко, прощавайте. Преподавала е в Комплутенсе по своята дисциплина и е един много задълбочен, интересен читател, която откри книгата на Георги Господинов така самостоятелно, макар че направихме един опит да я представим на испанската публика преди 2 години, като представихме като цяло преводите от български на испански с помощта на българското посолство в Мадрид и в присъствието на Манол Пейков от Жене 45. Но Мария вече беше взела решението да превежда и беше тази, която откри пътя към издателството. Разкажи за това. Здравейте. Аз първо искам да благодаря на всички, че сте тук, да ви се извиня предварително, ако малко пелтеча, защото се вълнувам, никой не съм говорила пред толкова много хора. Също така много се вълнувам поради самия повод и искам да благодаря на института Серванте за поканата и за организацията, на Хавиер Валдивиелсо, на Весела Петрова, на Теди от Съюза на преводачите, на Лили Табакова специално, която имах щастието да се уча от нея в университета и продължавам да се уча и до сега. И Лили е част от огромна част от този дълъг път на физика на тъгата, докато се стигна до превода. И специално огромно благодаря на Нева Мичева, защото без нейното участие и съдействие, това синьо тухле тук, нямаше въобще да съществува. Така че Нева, огромно благодаря. И също използвам да кажа, че същия екип, който работихме по превода на физика на тъгата, работим в момента и по нов превод на естествен роман, което ако да превеждаш Господинов и физика на тъгата си е предизвикателство, то да правиш втори превод след Нева Мичева е 2 пъти по-голямо. Така че Нева, още веднъж много съм ти благодарна за всичко. И разбира се, благодаря на Георги Господинов за доверието и за това, че така хубаво пише и на мен лично ми топли душата. Искам да кажа, че всъщност не че аз съм направила нещо, кой знае какво по въпроса да се издаде книгата. Наистина Нева стои в началото на всичко. Аз действително от сега точно се опитвахме да се сетим преди събитието. Аз мисля, че от 2014 година започнахме с Георги да подготвяме информация, която аз превеждах на испански, негова биография, кратка информация за физика на тъгата с рецензии под чужди медии и списания.
И всъщност идеята ми беше не толкова аз да я превеждам, защото от години с антропология се занимавам и съм в момента сред много по-опитни и умели преводачи. Това за мен е първи роман, така че се хвърлих директно в дълбокото с физика на тъгата, но идеята ми беше, понеже живея в Мадрид, да се опитам просто да свържа агентите на господинов с местни издателства. И се оказа труден път, защото издателствата отговаряха, че им е сложна физика на тъгата. И така, и накрая Фулхенсио Пиментел се появи и пак повтарям, благодарение на Нева, аз участвах в този проект, прекрасен. И така. А за Андрес Барба ти ме питаше, Теди, работата ни беше работа в екип от издателството, когато се свързаха с мен, предложиха ми да посоча аз редактор, с когото да работя. Андрес Барба, както знаете, преводач и писател, предложих Андрес Барба, те се съгласиха и с него всъщност работехме. Той редактираше моя испански. Така че всъщност той има огромна заслуга за крайния вариант на превода. И също и самите издатели, които много ме зарадваха с изключително дълбокия прочит на романа, който направиха. Четоха трима души и работихме много усилено. Просто изключително добре разбраха стила на автора. Опитаха се през цялото време да го запазят, този поетичен стил. И те също просто много с голямо удоволствие работиха по превода, както аз лично и Андрес Барба също. И така. Георги, имаш ли някаква разлика от начина, по който те приеха в Испания с другите европейски преводи? Добър вечер, първо да кажа, аз няколко думи, аз написах книгата пък. Да. И сме се разбрали, тук Мария да каже за рецепцията, за да не си казвам аз как ме приеха в Испания, но разбира се, няма да се стърпя, ще се похваля. При това да кажа, благодаря ви, че сте тук тази вечер и да благодаря и на Институт Сервантес, защото не съм говорил за физика на тъгата, пък у вас от тя излезе през същата една седмица при малко по-рано, декември, през 2011 година, значи от 7 години в България аз не съм говорил за физика на тъгата и всичко, което се случва хубаво около тази книга е свързано с чуждите издания. И аз ползвам това и благодаря за тази покана тук, за да мога да се върна към тази книга и България. Тоест понякога пътя тече така, тук разбира се тя беше приета прекрасно и така и така. След това обаче си намери път на различни езици и така, и с Мария Вутова, а и преди това всъщност ние търсим отдавна издател на и физика на тъгата. Имал съм литературни агенти, те са търсили издатели, много е трудно и така и така и така. Накрая се появи това издателство Фулгенсио Пиментел, но ние тази вечер ми се ще да говорим повече за самия някакви интересни неща около превода, история около превода. Има наистина няколко прекрасни, особено една история за това, кое на български е позволено, а на испански не. Как се превеждат разни неща. Какво друго? Това, което искам да кажа по рецепцията, нали, все пак да кажа две думи. Ами, да си призная, не очаквах. Беше наистина много хубав прием. Той започна с това, че на самото представяне в Мадрид, в една от най-добрите мадридски книжарници, Типус Инфамус, казвам добри в смисъл на адски, готини, нестандартни, в центъра на Мадрид. Самите книжари харесаха книгата. Представящия беше Маркос Торенте. Маркос Торенте, с него се срещнахме. Тук виждам Джузепе Делагата, който беше с мен тогава, мой италиански преводач на физика на тъгата. Много се радвам, че имам няколко преводачи тук и аз ще кажа Нева само веднъж. Тя е преводача на естествен роман при това. Маркос Торенте беше човека, с когото попаднахме в един финал.
Физика на тъгата на италиански, на премия Острега Европео. Неговия роман за бащата, как се казваше, беше финалист на... Да, беше финалист на тази награда. Бяхме един френски писател от Корсика, аз немски и финландска писателка, мисля. И тогава, така, с много битка, всъщност печели романа на Маркос Торенте. И така... Да. Може ли да кажа аз нещо, да те прекъсна? Маркос Торенте по въпроса, защото издателство го избра да представи той Физика на тъгата и Сесар Санчес, главният издател на Фулхенсио Пиментел, започна с това представяне, че всъщност двамата са били финалисти на тази награда и само с един глас повече Маркос е взел наградата и Маркос тогава каза, че всъщност наградата реално е трябвало според него да я вземе Георги Господинов. Да, това беше най-хубавият комплимент, нали? Като, беше много мил да го каже, но искам да кажа, че първият прочит някакси го чух от Маркос Торенте и той беше много... Хубав и различен от този от прочета, да речем, в Германия или в Италия. Той говореше за това, че романът е като тайм капсула, отворена към поколението, което идва след нас. Че това е като че ли роман написан за дъщерята, която идва и ще прочете романа, защото дъщерята се появява в романа на няколко места и накрая всъщност. С изречението «Баща ми и динозаврите изчезнаха по едно и също време». Така че това четене на романа като капсула към някой, който идва след теб от твоя род и ти трябва да му разкажеш някакви неща, беше наистина интересно за мен. И другото, което в испанската критика беше така, нещо, което запомних. Мария знае повече, тя ги е чела всичките. Това беше четенето на романа като колективна, как да кажа, колективна памет и разказана през множество гласове, който всъщност е един глас. Имаше едно хубаво изречение за лабиринтите и тъгата, които са в нас. Имаше изречение за, как да кажа, тъгата, която е българска и не българска, както каза и Теди. Това много ми хареса, защото аз съм първия или последният човек, който би искал да изнася екзотика и да продава на света България в потури, мъки, ножове, тъги, розово масло и така нататък. И няма да го направя вероятно никога. Четенето на роман от малка литература като роман за важни неща е нещо, което не се струва хубаво. И това някакси се случи там. Мария може да каже повече за рецепцията. Е много абстрактно ли да се говори за отзиви като цяло от испанската публика. Аз затова съм си донесла конкретни някакви неща, които са излизали. Като цяло мога да допълня това, което ти казаше за книжарница типа Синфамес, която е една от наистина в момента най-влиятелните, да кажем, книжарници в Мадрид. И те са буквално влюбени в книгата, непрекъснато я препоръчват. Беше книга на седмицата при тях, сега рекламират отново по Коледа. От издателството също знам, че те просто непрекъснато искат нови и нови бройки, защото много добре продават и съветват читателите си да си я купуват. Аз онзи ден съвсем случайно чух как я препоръчват на един читател, като един от книжарите каза, това е най-хубавата книга, която съм чел през 2018 година. И също е препоръчана като специална препоръка на книжарницата в една друга книжарница в Мадрид, която се казва Ла Централь. И там стои на челно място вече трети месец. Аз преди отзивите, понеже става въпрос за книжарници и за това колко време стоят книгите по масите като новости, донесла съм тук малко едни данни, няма чак много да ви отекчавам, но все пак е интересно, защото по данни на Испанското министерство на културата, Испания е четвъртата европейска страна с най-голям брой новоиздадени книги. Петата след Великобритания, Германия, Италия и Франция с най-много предлагани заглавия. Също така Испания е на едно от първите места, ако не и на първо, в Европа по разлика между брой на издадени книги годишно и брой книги, които реално стигат до читателите. Има едно нещо, което издателите наричат неконтролируема ротация на заглавия. Тоест
толкова много нови книги се издават непрекъснато в Испания, че просто реално книгата има много кратък живот. И ако успее първите месеци да се задържи сред новостите и да стои така на челно място, това е добър показател, защото иначе се зарива от следващи заглавия и всъщност читателят дори и да иска, няма как да я види. Просто физически няма място, защото непрекъснато излизат нови и нови книги. И всъщност вече са 3 месеца, откакто се публикува книгата, и тя продължава да стои на челните места в книжарниците, не са я заровили все още по рафтовете. И то стои с такива лепенки, като препоръка на съответната книжарница, което е обнадеждаващо. Иначе, сега последно излезе в вестник Ла Расон, една литературна критика, много, много красива, наричат я пленителна творба, казват, че сме направени от таги лабиринти, препоръчват да се прочете задължително тази книга. Сега не знам какво, дали да прочета някой от... Сега за въпросния литературен... Да обясним за Стоичков. За въпросния Стоичков, литературния Стоичков. Сега, този материал излезе един ден след представянето на книгата на Хеви фестивала в Сеговия, където на Георги Господинов му взеха 2 интервюта. Един човек от един журналист, литературен критик, Шави Аден от Ла Вангуардия, който беше чел книгата и много така с голям интерес и любопитство задаваше въпроси. Интересното е, че всъщност по време на интервюто той самия вкара в разговора Стоичков, защото каза така с критика и така се смееше на себе си и на испанците, че всъщност в Испания до момента, до появата на Георги Господинов, те са свързвали България единствено с името Стоичков. И всъщност на следващия ден се появи в печатното издание едно такова голямо заглавие, което е литературният Стоичков. Но, както каза Теди, след това, въпреки това ужасяващо заглавие, текста след това е много хубав. И започва така. Ако литературните фестивали даваха награда за голямо откритие, то на този Хей фестивал би я взел българинът Георги Господинов, стория си роман, неподлежащата на класификация «Физика на тъгата», повествователна машина от почти 400 страници. И след това прави такъв един много хубав и дълбок разказ и прочит на книгата и препоръчва на читателите си да я четат. Да. Шави Аен не е случайен журналист, не е журналист, който интервюира спортисти, икономисти и писатели. Той се занимава определено с културна критика и е автор на едно от най-задълбочените проучвания около историята на бума на латиноамериканската литература. Той за това те е усетил, защото цялата твоята, как да кажем, експерименталност върви по линията именно на това, което латиноамериканците много ги вълнува – паметта. Паметта за миналото, паметта като колективна, индивидуална, и съм убедена, че тази похвала не е случайна и не е конюнктура. Ами аз какво ще да кажа за различни... Може би, вие също, ако имате нещо, просто се включвайте, защото има много... Идеята е да отворим този разговор после и към изобщо към някакви по-общи проблеми за това какво е, как може да се превежда навън българска литература и какво е, и с какво отиваш там, като отиваш там. Нали? Ти каза, че тази рецензия не е, как я нарече... Не е случайна, Да, нали, има една... Не конюнктурна, да, няма как да е конюнктурна, защото като идваме от България е ясно, че световната конспирация ни инвестира в това да произведе голям български писател. Нали? Няма такъв интерес. Тоест, тръгва се винаги от начало и така. Но за това ще говорим по-нататък. Аз искам да разкажа по превода и как работихме с Мария. Мария е много деликатен човек и много и човек, който наистина търси. И винаги са много интересни тази обща работа с преводача. Аз си отбелязах няколко неща, когато си разменихме мейли. Например, в един момент се появява думата гумен цървул. И това знам и в други преводи е много трудно за превод. И
Мария, аз си пратих, тя ми писа какво сега гумен цървул, аз си пратих някаква снимка и тя е взела снимката, разпечатала е и е ходила по бущарските ателиета на Мадрид, показвайки снимката и, казва, и питайки какво е това сега на испански. Мария, може да разкаже повече за това? Да, обикалях с тази снимка на гумения цървул по бущарски ателиета и магазини и всеки просто не мееше, въобще не успяха да ми помогна с този цървул. Но пък ми помогнаха с подкования бутуш, което беше също друг проблем. Така че подкования бутуш е специално препоръчан от испански обощар на моята улица, Чичуанхил. Иначе това е такъв тип едно теренни изследвания, свързани с превода, са ми много приятни и го правих също и по повод бирата, когато там героя го питат урината му точно как ще опише, дали като бира и точно като каква бира, и той почва с едни колебания и изрежда 14 вида бири. И аз започнах да обикалям естествено барове за крафт бира, да питам сега какво е точно жива бира, това ако ви кажа жива бира на испански звучи ли ви. И пак беше положението като с гумения цървул, но пък също така много добре си прекарах, така че не знам, ако някой ден решиш да пишеш за вино и други телесни течности, също се предлагам за изследвам по баровете. Знам, че обикновено не знам баница как преведе, но знам, че тези неща, както от естествен роман, тулумбички, да. Реване, такива неща. Реване има и тук, впрочем. Да, и тулумбичка има. Има опит с превеждането на цървъл на френски и това е Мюкесен Булгар. Не, цървъл, Мюкесен Булгар. Всъщност най-забавният момент за мен беше и аз. Понеже тя ми праща въпросите в един мейл и аз отговарям кратко под всеки въпрос. Да, не, добре, супер. И имаше един въпрос, който просто така се смях и мислех над него доста. И това беше, ако се сещате във физика на тъгата, има половия въпрос, една глава, една част, която е пак като списък с нещата, които са били важни за нас през 80-те, като източник на еротика, като дефицитен източник на еротика. И едно от нещата, първото нещо там, е прословутата за моето поколение страница 28 от Кръстника на Марио Пузо. Който не е чел книгата и гледал филма, си спомня тази сцена зад вратата, как се казваше, младеж, Сони. И цялото описание на тази сложна акробатика, как той я прихваща, тя си вдига кръка, пък той така, а тя така, и за нас това беше мено, наръчник, гид. И изведнъж получавам от Мария писмо и каза, тук имаме голям проблем. А преди това, скоби, когато превеждаха тази страница на английски, не знам как е на италиански, ще кажа Пепино, на английски, като я превеждаха, преводачката ми писа, ти знаеш ли, че тази сцена е цензурирана на български с последните три реда? Там има вече нещо с устата и така. С последните три реда е цензурирана. Аз казах, нормално, това е излезло през соца и така. Мария ми пише и казва, знаеш ли, че от тази сцена има само първото изречение останало? Всичко друго в Испания е цензурирано. Няма я тази сцена с никакви акробатики, с нищо друго. Да, ни благодарствен екстаз, ни нищо. Никакъв благодарствен екстаз, да. И ти виждаш как, нали, това си говорихме, как испанския, сега да ни объркам нещо, но католицизъм е по-сериозен цензор и по-свенлив, така да го кажа, от българския социализъм. Сексуално отношение определено. Сексуално отношение. И в момента тази страница съществува на испански благодарение на този роман и на този превод. Така че ако някой испански читател, да, ако някой испански читател иска да си добави тази страница към Марио Пузо Кръстника, трябва да изреже от физика на тъгата. Ето, че ние сме дали нещо на света. Да, това беше много интересно наистина, аз както и с всички други такива препратки към световна литература, класика, философия, библии, какво ли не. Нали, се заравях всеки път в съществуващата литература, търся точно как е на испански. И като настана едно търсене на изданията на испански, оказа се, че има едно единствено издание, то от 70-та година, нали, точно времето на режима на Франко.
И обикалях пак по антикварни книжарници, търсих в интернет, оказа се, че един единствен превод не е преиздаван след това. И наистина тази сцена е преведена с едно многоточие. Там Сони тича по стълбите, стига догоре, целуват се и след това има многоточие, следваща сцена. И въобще не съществува. И... Наше време минаваше влак, ако е филм, нали? Не, на испански тази сцена митична е с многоточие преведена. Оказва се, че на български, също и това е, нали, обяснено в бележка под линия, не беше точно целувка на български това, което е цензурирано. И аз всъщност го взех от английския, за да обясня в бележката под линия. То е едно изречение, в което се говори за една пулсираща мачта. Така че, нали, на български са решили да го махнат, но иначе цялата сцена си я има, а на испански въобще няма такова нещо. А как се справи с социалистическите реалии? Петилетката? Еми, има, да, сега не си спомням точно, петилетка, то си има, нали? Да, разбира се. Кин Кенио, да. Има въпрос, е, че... Да, Некермана го обясних в бележка под линия. Също така гледах какво е правил преводачката на Мирча Картареско от румънски, който също много пише за въпросния Некерман. И тя също така го е обяснила на места. И аз по лични спомени от този Некерман, пък също с мама и татко говорих и те ми помогнаха как да обясня точно какъв е този Некерман. И да, трябваше да мисля, че беше необходимо да се обясни, защото иначе не знам... А на български вече, аз мисля, че ако следващо издание на Физика на тъгата, аз би трябва да обясним Некерман. Има ги, да, да. Да. Страхотно, защото някои от тях представляват много важни за образи от живота на нашия град с Жоро, понеже едно сме от Ямбол. Наистина много, много образи, които говорят страшно много за нас. И второто е именно каква е рецепцията, защото много части от книгите става въпрос за един малък, абсолютно неизвестен 100% за испанската публика, град като Ямбол. Историята на Жулиета и всички тези неща. Как преведе това нещо и съответно как е рецепцията в Испания на неща, които се случвали в едно такова неизвестно място? Ами, не знам аз, това, което и Теди казваше преди това, в Испания реално се приема книгата и Георги Господинов като европейска книга и европейски автори. Не мисля, че трябва да е някакво по-различно отношението към български автор от малък град, отколкото към, примерно, шведски автор от също така малък град. Не знам... Значи, след ли има предвид как превода на Жулиета, да речем, и на тези неща, дали това имаше някъде специално в отзивите внимание към тези истории, защото в Италия, пък връщам се на въпроса за разликата в рецепциите, в Италия... Ако цялата книга трябва да се избере една сцена, която беше абсолютен хит там, това беше Жулиета, която чака Ален Делон. И нещо, което аз съм го разказвал и друг път, аз самия питах тези хора от Сора, да речем, които искаха тази сцена и знаеха наизус реплики. И те казаха, това е история за нашия малък град. Тоест имаше едно такава синхрония между малкия италиански град на 300 км южно, ако не се лъжи, от Рим. И примерно Ямбол, който също е на 300, или пък, защото в случая става дума и за един още по-малък град в Физика на тъгата, това е Тополов град. Дали имаш? Аз не си спомням нещо. И Марчено Мастрояни съвсем близко. Да. Може би един хубав диалог между двамата преводачи ще се получи. Нема, аз съм любопитен за тираж на изданието и за колко книги, въпреки че книжарници не казват обикновено, горе-долу са продадени. Просто много ми е интересно. Ами, не знам колко книги са продадени. Тиража мога да кажа, че от 2000 бройки, което е, аз тук пак сред тези
данни всякакви, които съм си донесла, се вписва в нормалния среден тираж за Испания в последните години след кризата и след тези последни години опита да се върне отново издателския бизнес към нива от преди кризата. Така че средно на ново заглавие се издават около между 2 и 2500 бройки. Така че физиката се вписва в този среден тираж. Нямам представа колко бройки се вписва. Върна само на момента с Жулиета. Сред рецензиите, които са излезли до сега, няма точно коментар към тези сцени, свързани с малкия град, но мога да разкажа как публиката на живо прие този разказ в Мадрид и в Сеговия, когато стана въпрос за Жулиета, ти му разказва в Мадрид на представенето и също и естествено сцената с детето за правилното дете на Мелницата. В Мадрид публиката беше много развълнувана от тези две истории, а в Сеговия го видях лично аз сега в кабината на превеждах симултанно, след това буквално хората излизаха разплакани. И тогава разказа историята за Жулиета. И мисля, че независимо, че не е излязла като рецензия, точно посочване на тези конкретни сцени, когато се слушат за първи път, защото в Сеговия бяха хора, които не бяха чели книгата, за първи път чуваха тази история. И факта, че наистина просто излиза като сълзе, имаше една жена, която директно се плачеше, която чакаше на книжка за автограф. Това показва, че всъщност тази тъга малкият човек от малкият град, който чака нещо голямо да му върне внимание, тя е общо за всички сърдила на всяка. Когато има кой добре да я разкаже. Аз мисля, че разбират като част от своите си тъги. Това, което съм получавала като коментари от също от приятели познати, това, което следя в интернет, тя в интернет много се движи за социалните мрежи, има такива много активни хора, които непрекъснато я препоръчват и пишат коментари. И е интересно... Това е най-хубавото, че... Хубаво е, разбира се, книгата ти да излезе на чужд език. Вярно за всеки, но тя може да излезе на чужд език. Има такива случаи с естествени романи, мисля, с физиката на няколко езици, които може да една-две рецензии, нищо. Това е хубаво, когато излезе рецензия, когато е препоръчено от книжарници, така и така. Но може би истинското влизане там, в езика, е когато тръгне читателите да пишат за него и да се препоръчват.
гледа реално за читателите и те вече да почнат да се препоръчат. И те това го правят, дори ето един място, когато съм подавала мнение на читатели, които в интернет коментират и първото мнение, то е едно от първите, които излезе, е на един страстен читател, който като всичкото отгоре е издателя на издателство Сексто Писо, което е едно много голямо и много важно издателство в Испания и в Латинска Америка. Читателя и издател Давид Копе, няма да ги чета цялото, но казва: физика на тъгата е същинска наслада, пропита с красота и меланхолия. Поради начина, по който снима колективното с индивидуалното, макроисторията с семейната памет, биографичното и легендарното. В крайна сметка, както изглежда, че ни казва книгата, всяка хронология е един лабиринт, един сън. И всички ние сме минотавъра. Изданието е скандално красиво. Чист екстаз на допира и визит. Това беше едно мнение две седмици след като се публикува книгата. Той вече беше получен страстно, че след това беше десетки коментари отдолу на също така запалени читатели, които я четяха в момента, коментираха и я харесваха, разбира се. За изданието да похвалим, разбира се, издателството и да. Художника на изданието. Може би малко от кухнята, когато получих първите, имаше три варианта на корицата, другите бяха абсолютно различни. И мисля, че тогава се видяхме в България с Мария и ги гледахме и не харесахме нито едно, а най-не харесахме ето това. А не, аз по-не харесах едно друго. Това. Си казахме, ама ето, вижте как работят стереотипите, признавам си веднага. Значи така, този роман излиза на испански. Тоест, с него става дума за минотавър, който е с глава на пик, там туриатори, работи. Как не сложите един пик, един туриадор, нещо по-такова. И им го написах, признавам се, директно им го написах. И те много се притесниха, взеха да слагат някакви варианти. Мисля, че заради мен сложиха отзад един. Заради тебе. Да има, нали, да ми угодят. А той от пластелин специално го направи един от издателите. Това не е просто взето, това те специално направиха едно макет, че тази глава минотавърска, която е отзад. Да, и включително сина на издателя, който бил на 7 години, страшно рисувал комикси, нарисува ето този прекрасен Охлюв. Mm-hmm. Аз се, че Охлюв е много важен за този роман. Да, ето този Охлюв, който е някакъв малък, бавен минотавър всъщност, нали, с рога. И така, в крайна сметка, те казаха, ние тук всички обсъдихме, говорихме и с разпространители, и те казаха, че в крайна сметка това е най-хубавата корица. И аз казах, добре, компромисно, съгласявам се. И сега мисля, че, слава Богу, че не са ме послушали, корицата наистина е хубава. Прекрасна, да. Прекрасна. Да, тя доста фурор жене тази корица в Испания. Наистина, и аз в началото така бях скептична, но веднага като видях мнение и то дори на художници и хора, които се занимават с илюстрации и така, просто веднага в интернет започнаха едни хвалби за тази корица. Това е един колаж на една артистка, която се казва Никола Клойстерман, не съм сигурна за немското произношение. И всъщност мнението на издателя Сесар по повод точно това, той е пик и нали, рога и така, е, че е твърде буквално и всъщност той един ден, когато разказа цялата дълбочина на корицата, как всъщност този колаж, нали, това е едно слънце, тук червеното, нали, част от слънце и те са добавили този знак за превъртане на времето, нали, напред и назад и всъщност това е са такива парчета от време се едно, нали, които някаква линия има, която хем ги дали, хем ги слива и така, в смисъл много има смисъл корицата, да, мислили се я и сега е момента да кажа, понеже аз наистина тук малко искам да похваля издателите, първо за това, че как да го кажа по-любезно, въпреки липсата на подкрепа от да кажем българското правителство, има такива малки... има такива малки издателства, които се наймат и публикуват автори, които не са някакси, не са до момента били така известни, въпреки че си го имаше превода на естествен роман, разбира се, преди години. Но това е едно издателство, което
се занимава, той от години, известно издателство с илюстровани романи, графични новели, комикси. И имат награди от Министерството на културата за качество в издаването. От две години започнаха да издават проза. Сред автори, които са издавали, са Елвира Линдо, Едуардо Халфон, Сергей Довлатов, Андрей Платонов и сега Господинов. Те са известни с изключително зверските си изисквания към качеството. Не само качество на авторите, които издават, но качество, понеже, както ви казвам, те се занимават главно с графични новели, качество на хартия, качество на точно на снимки, на рисунки, на илюстрации. И в Испания имат такова име, освен наградите, които са печелили. Наскоро спечелиха също една награда на Министерството за най-добро качество на издадена книга. Така че наистина това просто не е случайна корица, не се е направили така в последния момент. Мислена е и тя беше приета с голяма радост в Испания. Аз, понеже сме на темата издателите, помолих, и това е изненада, помолих издателите и редактора специално за случая, понеже не могат да са тука, но аз ги помолих да кажат. Казах им, кажете, ако искате нещо за Физика на тъгата или за Георги Господинов, и ще ви прочета какво ми пратиха. Джоана Каро, тя е една от издателките на Фулхенсио Пиментел, ми прати следното. Откакто прочетох за първи път Физика на тъгата, се връщам отново и отново на определени откъси и пасажи от нея. Както когато се връщаш към любими стихове, които отекват с душата ти и ехото им никога не стихва. Не съм изпитвала подобен наситен порив за още към други произведения в проза, освен към Пътешествие до края на нощта на Селин. Много съм щастлива, че издаваме Господинов на испански. За мен Физика на тъгата несъмнено е една от тези книги, които остават свързани спомените ти с определена част от живота ти, както красива музика към филм. Сесар Санчес, главният издател на Фулхенсио Пиментел, прати следното. Почти едновременно от няколко различни места започнахме да чуваме името на Господинов и когато споменахме на някои познати българи, живеещи в България или пък в чужбина, че сме хвърлили око на един български писател, всички веднага отговаряха – Господинов. Да издаваме Господинов несъмнено е огромна привилегия, но също и огромно предизвикателство. Господинов играе със стила като в китайски театър на сенките. Изобразява различни оттенъци и нюанси. Понякога става прозрачен вътре в него, а друг път се заиграва да го руши директно. Ползва риториката, но се отрича от почти всичките и стилистични похвати. С две думи, и както самата ти знаеш, да го превеждаш е трудна работа. От друга страна, запознаеш ли се с Господинов, го обикваш. Личи си, че светът го интересува, но не залива с въпроси всеки, който му се изпречи на пътя. Говори с непринуденост и дълбочина и борави с тях така, че печели публиката си по-добре от кой да е водещ. Ние сме своеобразно издателство. Превърнали сме страстта си в работа и се отдаваме изцяло. Имаме огромен късмет, че можем да работим с талант като неговия. С цялото му това умение да изненадва и въздейства. И на когото му предстои все още толкова дълъг професионален път. И последно думи от редактора Андрес Барба, който снощи ми прати следното. Когато се запознах с Георги Господинов в Мадрид, много се разочаровах, защото не видях никакви минотавърски рога. Но по-късно, на вечерята, когато се върнах на масата, сразу забелязах, че между краката на стола му танцува една бича опашка. Благодаря. Благодаря, наистина много, много мило. И част от наистина топлия прием там и тези хора, с които бяхме заедно. Мисля, че физика на тъгата и върви сред южни страни. И да. И има особено отношение към митология и литература и към смесицата между двете. Аз мисля, че вече са възникнали у вас толкова много въпроси, че не смеете да започнете. Ако сте вие да кажете нещо, или ваша или ваша история, свързана с това или въпрос. Анекдот за Сора. Сора има фенове на Господинов, нали? Даже те са дали, са принудили направо учениците на гимназия да четат физика на тъгата. И аз съм ги изпитал така. Какво беше? 50 души
всичко е чело, всички са чели физика на интегралите, отговарят и задават въпроси, интересни, много интересни. Обаче, какво е интересно в това в СОРА? Че издателката на Болър е моя бивша асистентка и бивша лекторка в Велико Търново в италиански език. Даниела Ди Сора. И тя се казва Ди Сора, от Сора. И когато отиде да се запознае с тези братя, които са много интересни, направиха една торта, която раздаваха безплатно, обаче всеки, който идва и яде от тази торта, трябва да отговаря на въпроси по физика и на тъгата. И тя бяха всички подготвени. И идва Даниела Ди Сора, и те са братя, които са от Сора. И тя казва, приятел ми е Ди Сора. Ние сме от Сора. А не ви. Наистина, доста време смятаха, че просто се шегуват. Нали? Понеже тя се казва Ди Сора. И тези деца от гимназия бяха просто влюбени. И това беше една акция, организирана все пак не от Министерство, от един и друг издател, Ейнауди, който беше фактически против правилата на конкуренция, работеше за издателство Воланд, което е издателство, което издава всичко на Георги Господинов в Италия. Само да добавя, че когато беше премиерата на физика на тъгата там, те направиха една торта отново и на тази торта беше изписано с крем не, Io siamo, аз сме. Не знам, Нева, не кипиш ли от желание да споделиш нещо? Така е трудно, така е много общ въпрос. Попитаме нещо по-конкретно. Не знам, блокирах. Ще ви кажа за, може би, за първия случай, в който преведохме и се появи Жоро в Испания. Това беше любопитно и съвсем между другото, непредвидено. През 2006-та аз превеждам и също пиша за културната преса. И 2006 година бях решила да отида на един филмов фестивал, но нямах пари както винаги. Съжалявам, ако се повтарям, защото съм я разказвала тази история, но все за някого няма да е за първи път. И през Couchsurfing или Hospitality Club има такава възможност онлайн да ходиш и да спиш у непознати хора гратис. Така хипарската, аз отидох в Sitges да пиша за фестивала в Sitges, фестивала на хорър филмите, филмите на ужасите и на фантастиката. И в такъв един контекст, моя домакин, човека, който ме прие в Sitges, заговорихме се една вечер между един филм на ужасите и друг филм на ужасите. И той ми каза, ние с мои приятели стартираме сега ново издателство. Не искаш ли да предложиш нещо от твоята страна, щом си преводачка, щом се занимаваш с книги? И аз казах, бе, аз искам, но той няма кой да преведе, няма, не знам, не съм чувала за никакви преводачи. Така заговорихме си, оттам тръгна. Това беше край на 2006-та и 2009-та книгата Естествен роман се появи отново така в сътрудничество с писател и преводач. Аз не посмях сама да я преведа. Направих един първи вариант, който беше верен, честен, сърдечен, но не елегантен. И елегантността, фиоритурите, красотите ги направи Хуан Мануел Родригес Тобал. Той е поет, преводач от латински, от старогръцки. Направи го много интересно и красиво. Проблема беше, че издателството не беше много сериозно. Платиха ни с чек без покритие. После един от тях избяга с парите за не знам къде. После не знам какво ще стана. Някакви такива много, много странни истории се получиха. Опитаха се нещо да направят за романа. Жоро знам, че беше в Барселона, ако се налъжа да го представя, но някак си не се получи както сега с това истинско издателство и с тази истинска преводачка. Така че пожелавам на романа да, и на естествен роман, който ще се появи отново в превода на Мария, която е гениална,
Пожелавам много хубави дни, много по-добър прием, много повече трайност присъствие по книжарниците и Жоро най-сетне да напише третия, за да има Мария какво да прави по-нататък. Аз също тръгнах с микрофон, не знаех, че вие сте тук, но искам, след като казах, че няма почти българисти, които да са носители на езика, да ви представя това малко момче, този млад човек, който за няколко години научи блестящ испански и се занимава с превод. Имаш ли някакви въпроси към твоята колега, Мария? И аз блокирах, така че в момента не мога да кажа нищо, но съжалявам, но... Нещо, аз ще допълня историята на Нева. Тези издатели се окаяха някакви, не знам, може би контрабандисти, защото и с цигари се занимаваха и след това изчезнаха тотално. Но все пак излязоха няколко хубави рецензии в едно списание и така нататък. Както и да е, техния хонорар, така се каже, към мен беше една покана в Барселона. Ние обикаляхме с книжарниците, разписвахме книги и накрая издателят ни покани в един ресторант и каза, ще ви кажа накрая какъв е този ресторант. Така, каза на всички, той е българин, ето така. Че хапнахме и той каза, е това е ресторанта на Христо Стоичков. Така че от тогава ми е тръгнал на Стоичков. Имаме още достатъчно време и аз ви подканвам все пак да... този свян да го преодолеете. Да, може ли? Ето там ще ви дадат. Въпросът ми е към автора или може би към издателите. От испанската публика кое повече се цени и харесва? Дали индивидуално националното, особено времето, нали, периода на социализма, е известно, че е екзотика за западния читател или общо човешкото в романа? Първо, оказва се, че когато живееш в една, как да кажа, тип диктатура и разказваш от страна на друга диктатура, в това има общи неща, има общо всекидневие. При 2 години ми се случи да бъда на една дискусия в Бруклин с един много добър чилийски писател Алехандро Замбра и Гуаделупе Нетел, която е мексиканска писателка. Горе-долу на моя възраст, по-млади от мен малко. И темата беше за това за 70-те години, 70-те, 80-те, т.е. нашето детство. И се оказа, че моето детство от тук, от България, което е и детство пък от юго-истока някъде на България, и детството на Замбра от Чили и на Гладелупе Нетел е страшно сходно. Това усещане, в което след обедите на 70-те, в които някак си зарязан, родителите са някъде, другаде, нещо се случва, има някаква... Усещаш се, че има някакъв ред в отвън, който не е същия, като вкъщи, че трябва да пазиш някакви тайни в разговорите, които водиш. Тоест, понякога неща, които не подозираме, всъщност оттекват в синхрония, имаме сходно всекидневие. Това е за мен най-така хубавото откритие. Да, но мисля, че в крайна сметка това, което излиза и като отзиви и там от реакции, личното, персоналното е това, което в крайна сметка вълнува навсякъде. Тоест, има една универсална човешка тъга, ако щете, която е обща, която е основа. Може би да прочетем един параграф на испански, за да се чуе. Да. Айде параграфа първо. Аз имах коментар по въпроса за европейското, ама това ще наруши интимността на четенето на испански. Така че... Добре. Исках да реагирам, ако ми позволите, да реагирам на реакцията на Джузепе де Лагата по въпроса за че използваме думата европейско и европейски роман. И вие на сцената също, цитирайки рецензиите, го използвахте. И Пепино се дразни от това нещо и каза, защо така? Ами защото по много проста причина, понеже
книгоиздаването не е... Ние тук сега седим и е много приятно, много интимно, всички се познават. Така, не говорим... се познават всички. Не, искам да кажа автора, но да кажем, се познава вече с преводачката си. Правят се препратки към предишна преводачка и така. Само, че извън този свят има и един свят на книгоиздаването. И той хем е симпатичен. Там има също едни лични такива мили отношения. Хем има и една озъбена страна. И в тая озъбена страна литератури от периферията попадат в някакви... Те биват категоризирани в някакви... в определени... как се казва? Квадратчета. Например, по жанр. Или, например, както Светло Желев спомена, за малко босненско селце. Нали, да не говорим за цялата литература на войната в Югославия и така. Всеки от нас, мен са ме питали 100 пъти, абе дай нещо българско urban проза. Или дай нещо българско женска проза. Или дай нещо българско за проблемите на младите наркомани. Ами не, тая книга не попада в нито една от тия квадрачета. Тя не е жанрова и не е, тема, и не е за Ямбол и не е за Тополовград. В този смисъл тя е европейска книга и е добра новина за цялата европейска литература, бих казала. Тоест, това разбира се е голяма отговорност, Георги, но тя ни препотвърждава рецепцията в Испания, в Германия, на други места, ни дава една надежда, че такова нещо като европейска литература има. Благодаря на Яна. Да, това е, ето това е наистина съвсем друго, но важно разклонение за това, че не е безвъпросно, разбира се. Нека да го кажем, нали ще бъде честно да го кажем. Навън не умират за българска литература. Няма книжарници с дълги рафтове, на които пише българска литература и не се изтрепват хора пред тях. Има рафтове, на които пише унгарска литература, полска литература, румънска. Виждал съм в Германия, само в Германия, и рафт, на който пише българска литература, и там има 4 книги. Тоест, значи, когато тръгваме, нали, навън и да говорим и да говорим за рецепция, защо е важно, ами защото отиваш там без легенда. Това е много важно. Много е важно да отидеш някъде, където има легенда. Много е важно да идваш от литература, за която има легенда. Важно е да идвам аз от исландската литература или от сега норвежката вълна, или от датския криминален роман, или от чилийската литература, да си Алехандро Замбра е в някаква степен по-лесна, отколкото да си Георги Господинов. Говоря за интерес към държави, за интерес, който се е произвел. Това е много дълга тема и тук с Яна, понеже тя работи в тази сфера, сме говорили много и аз ще разкажа и тук този къс случай, който е показателен. Когато физика на тъгата си търсеше немски издател, отидохме при моя агент, всъщност се прати на най-голямото немско издателство, което се интересува от източноевропейска литература, Зуркамп. И Зуркамп, който познаваха естествен роман, тогава не го взеха. И аз имах обяд с редакторката от Зуркамп. Жена, която се познаваме много добре и с която сме имали много важен диспут в Берлин. Аз бях против етикета източноевропейска литература. Тя го защитаваше, защото тя прави тази поредица на Зуркамп. В момента тя вече не харесва етикета източноевропейска литература. Той не работи отдавна. И тогава тя каза изречение, което е много важно и няма да забравим. Няма да забравя аз. Тя каза, този роман страшно ми харесва. Той е много по-сериозен, дълбок и така от предишния. Но има един проблем. Той не е достатъчно източноевропейски. Това е накъсо, ако трябва да кажа, какъв е проблема. Те очакват източноевропейски роман. Не може, аз не мога да им дам източноевропейски роман. Не, да, както латиноамериканския роман трябва да бъде магическа реализъм, или ако не е такъв, поне му го лепсва, за да може да се продава. Но аз искам все пак да вмъкна една нотка на оптимизъм.
От 1993 година до сега в Испания са издадени 19 български романа. Не всички са особено успешни. Тоест 19 български автори, защото има и разкази на Елена Алексиева, но има примерно на Жел Вагенштайн, на това, което и Джузепе де Авката е превеждал, Петокнижи Исаково, което има 10 издания от по 2000 екземпляра в Испания и се продава и в цяла Латинска Америка. Тоест, има автори като Георги, които, и като Анжел Вагенштайн, които не пробиват с екзотиката българската. Напоследък се проведоха и на Радичков, Ноев Ковчег и Барутен Буквар, също в едно малко издателство, което обаче издава елитни книги. И едно прекрасно явление, което аз се надявам тук също да се възстанови. Тези книжарници, които не са като супермаркети с рафтове, с рекламни заглавия, книжарници, които имат своя собствена публика, която ходи там специално, за да потърси определени неща, вече функционират в Испания и там се продават. Продават се също така и наши автори, които са писали на немски, като Теодор Траянов, извинявайте, като Николай Грозни. Така че има все пак някаква надежда да ни познават като добри литератори, а не точно като българи с цървули, мъкъсен българ и с пояс през кръста. И наистина може би сега е момента да прочетем този отказ, който сте избрали. Избрахме един отказ, аз ще прочетем част от него. Сънят на Минотавъра. Просто защото много ми харесва как звучи Минотавъра на испански. Ел Минотавро. Сънувах, че съм красив. Не точно красив, а неразличим. Като другите. Това е да си красив, да си като другите. Главата ми е лека. Очите ми са отпред на лицето. Имам нос, а не ноздри. Имам човешка кожа, тънка човешка кожа. Вървя по улицата и никой не ме забелязва. Това е щастието. Никой да не те забелязва. Сънят е щастлив. Върве бавно. В началото страни от хората, които идват на среща. Изтеглям се в самия край на тротуара до стените на къщите. Но чудото е станало. Никой не се втурва да бяга от мен. Никой не пищи от ужас, че е видял чудовище. Децата не се крият зад майките си. Стариците не се кръстят. Мъжете не вадят мечове. Вървя по улицата. Светло е. Не съм виждал толкова светлина, откакто съм роден. Една жена без да иска се блъсна в мен. Оплаших се, че ще изпищи. Обърна се, погледна ме съвсем отблизо. Не ме позна, не извика, усмихна се и ми се извини. Никой не ми се е извинявал досега. Виждам пейки, на които седят хора. Сядам и аз, сам. Гледам какво правят хората и правя като тях. Седят и гледат други хора. Седя и гледам други хора. Събудих се в тъмното на обичайния си дом. Беше най-щастливия ми сън. Един ден с хора, които не убих, които не ме убиха, дори не ме забелязаха. Нищо лошо не се случи между мен и тях. Предполагам, че хората не сънуват такива сънища. В техните сънища те се лутат из тъмни лабиринти и се бият с минотаври. Поясни да се изправя. Да, ще седна, че ми помня. Извинявайте. El sueño del Minotauro. Sueño que soy hermoso. No exactamente hermoso, sino inextinguible, como los demás. En eso consiste ser hermoso, en ser como los demás. Mi cabeza es ligera. Mis ojos están en el lado frontal de mi rostro. Tengo nariz en vez de ollares. Tengo piel humana, una fina piel humana. Camino por la calle y nadie repara en mí. Eso es la felicidad. Que nadie repare en ti. Es un sueño feliz. Avanzo lentamente. Al principio evito a los que vienen de frente. Me aparto hasta caminar pegado a las paredes de las casas. Y ocurre el milagro. Nadie huye de mí. Nadie grita horrorizado que ha visto un monstruo.
Los niños no se esconden detrás de sus madres. Las ancianas no se santiguan. Los hombres no desenfundan el sable. Camino por la calle. Es de día. Desde que nací, que no había visto tanta luz. Una mujer choca contra mí sin pretenderlo. Me da miedo que se ponga a gritar. Pero da la vuelta. Me mira muy de cerca. No me reconoce. No grita. Sonríe. Y me pide perdón. Nadie me había pedido perdón hasta hoy. Veo bancos con gente sentada. Me siento yo también. Solo. Veo lo que hace la gente y hago lo mismo. Se sientan y miran a la gente. Me siento y miro a la gente. Me desperté en la oscuridad de mi hogar habitual. Aquel fue mi sueño más feliz. Un día rodeado de personas a las que no maté, que no me mataron, que ni siquiera repararon en mí. No ocurrió nada malo entre ellas y yo. Supongo que la gente no sueña cosas así. En sus sueños deambulan por laberintos oscuros y se miden con minotauros. Благодаря ви. Трябва, че нямате. Въпрос ли имате? Ще дам сега микрофона. Аз искам само да кажа нещо. Според мен, четейки на испански и слушайки текста на испански, аз абсолютно нищо не разбирам от испански, освен El Minotauro. Но превода е хубав. На мен не звучи като поезия. По същия начин, по който звучи всеки твой текст, дали е в поезия или в проза. И заради това бих искал да знам само един последен въпрос към Мария. Дали тя е готова да превежда твоята поезия на испански? Защото за мен Георги Господинов винаги, независимо дали ще пише разкази, есета или романи, винаги ще остане поет. Това горещо се надявам да стане и достояние на хората извън границите на България, извън границите на българския език. Въпросът е към теб, Мария. Готова ли си да преведеш и поезията на Георги? Аз взех микрофона, за да се включа, защото едно от нещата, които ми правиха впечатление, докато четях рецензиите на испанските рецензии, е вниманието, което отделях от една страна на повествователните нишки и разбира се тези истории за лабиринти и минотаври, тях си много близки. И другото беше вниманието към поетичния език. На много места споменаваше, че този език е много поетичен, че това не е проза, това е поезия. И аз си харесах един израз, специално употребен, който беше: ами Георги Господинов всъщност е поет по произход. И мен ми направи впечатление именно, че казаха поет по произход, а не роден поет, защото са различни неща и защото беше казано много хубаво. Така че аз запитах същото, което сега попита и Светло Желев Мария, дали поезията би била превеждана. Много бих се радвала. Ами аз да кажа отново, че всъщност и да превеждам физика на тъгата не се чувствах готова. Хвърлих се абсолютно в дълбоки води. Това е първи роман, който превеждам и то на език, който не ми е роден. Не, че не искам да превеждам други неща, които пише Георги и поезията му, но не мога да кажа, че съм готова, защото никога не съм превеждала поезия, както и никога не бях превеждала роман. С огромно удоволствие и наслада бих се пробвала, но какво ще стане? Отделен въпрос, който не мога да отговоря. Чакаме с удоволствие. Аз искам да попитам, може би, така може да се отворим разговора. Аз високо говоря. Може би отговор ще бъде, ако може би най-после думата газурък бъде преведена на език, който не е български. И ако не знаете как да го преведете, най-вероятно ще успеете. Ако намеря къде точно да правя теренни изследвания, къде да обикалям със снимка и кога да питам. Поздравления. Може би трябва да научим испански някой от нас, за да прочетем романа и на испански. Ще си заслужава. Да, и аз не знам испански нещо, но наистина звучи много ритмично на испански. Да. Ние благодариме безкрайно за вашето присъствие. Надяваме се, че не са останали неизяснени неща. Вече познавате Мария, влагаме много надежди в нас. Продължаваме да влагаме надежди в Жоро, да ни радва
с нови стихосбирки, разкази, драми и романи. И благодарим наистина на Института Серванте за тази среща. Благодарим. Първото е с грешка в името. И то е адски ценно, сега да няма. Моето име. А, къде точно? Ето тук пиши Год Один от мен. Не, окей, добре, не е това. Само да кажа, че всички книги на испански свършиха. Даже имаше и търсене че това. Този отдет ме го даде от кашка. Кой ще търси, нали? Какво да ти кажа? Не вярвам да взем. Аз съм търсен и да може да се сега в тази. Защото се на
награден, имам специален въпрос. Включите ли тази година? Ами то вече не е рекъсно. Не, не, ние януари ги обявяваме. Януари обявяваме конкурса. Януари са 5 месеца. Винаги е така срещу. Винаги е така срещу. Мария ли се казва? Март месец никакъв шанс да минете през София по една програма. Не. Той... могат да дадем, не ми е планиран. Вие март ги връчвате. Всичко друго може да стане по има. Вие знаете, те са ни както трябва. Хубаво за самата церемония не може да. Нищо не планираме. Ние нямаме дата. Ние планираме датата, като наближи за да може да напишете по-рано да видя аз дали имам. Да.
така.